Намираме се в дома на Боян Пандурски, 10 септември. Гледайте какво чудо има тук. По 2 метра високи сини домати. Майсторе, върху какво са присаждани? Върху обикновен домат? Да. Мали! 2 2 метра са станали високи. Такова чудо не съм виждал никога до сега в България. И са обсипани с плот. Браво, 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 браво. Бояне, от това изкарваш ли семе или си купуваш разсад? Купуваш. Гърти.